настройката. Долен ляв рутер. Този. Да. В конфиг ли? Да. Command Line интерфейс. Точно тук, да. Не, тук. Command Line. CLI. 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 Другия панел. Дясно. Така. Не тук. Тук. Точно така. Добре. Нещо се забавя, защото при мен съм точно на него. Накъсва нищо. Дай сега end. Тук дай end. End и после show run. М, Добре. Мгм. Така, чакай сега да видиме. Дай space. Space. Още веднъж space. Чакай малко сега. Така, спри сега. За десетата. М, Да, това с ротиращия протокол лесно щеше да се оправи. Тук обаче се получава кофти. Заради статичното ротиране, аз това не го премислих. И то затова си го връща. Чакай сега да помисля. Това е заради статичното ротиране. Ти си направила нещата както трябва, но заради статичния рут имаме проблем. Мгм. Получава се цикъл заради статичното ротиране, защото тук основният маршрут, който е за онази мрежа, е през R1. Основният маршрут е през R1, той не знае, че е скъсано там. Не знае, че връзката е скъсана. Това са ограниченията на статичния път. Ние А, там го прекъснахме, да. Какво казваш? Много ми накъсва звукът ти обаче. Там го прекъснахме. Проблемът не е в твоя телевизор, проблемът е в заданието. Дай ми малко време да помисля какво да направиме. Понеже ги писах на кило заданията и не Да. съм го премислила всичко.